И здравейте хора! Днес реших да направя един клип, който да е така. Аз пък и аз. Да е такъв, да е с някаква игра. И пишете долу в коментарите дали искате да правя такива клипове, защото не мога да правя от обикновените клипове, които по принцип правя много често и така де. Ето това ми е дека... не, чакайте. Ето това са ми дековете. Това е с един приятел, дете решихме да направим Medium Challenge. Medium Speed Challenge и защото няма толкова много карти, които да са такова, може да има и 9 въздушни карти. Така де. И хора, да почваме. Надявам се да се чува играта. Малко ще я намаля. И така. Тук колко е тъп. О, не, хора, направи си. Хора. От тази битка няма да излезе нищо. Защото арчерите, като са ми на 5 левел. По-тихо. И така де. Къде? Ами и то дек е силен до някъде. Така де. Силен си е и то дек. Но не е че толкова. Да си пуснем Уича. Да имаме какво да правим. За да имаме как да го победим по-лесно. И ако се чува сега нещо, пускате покачка и за това. Се чува, ако чувате един шум като покачка и за това. Да знаете просто за информация. Че е много важно. Ама също така, ако скоро ми излезне или го пуснат изобщо новия апдейт, защото не знам кога ще излиза. Да, говоря за Clan Battle. И World Lighting. О, това колко много демидж взима. Така хора, доста време не съм имал победа, така че обърках се и така де да започваме. Ой, аз съм Дани от Напок профила. Не знам. Така да хора, това е моя план.
БГ Clash разклон, 5 човека сме само и кажете ми защо кланчета не са пълни с корони, бъгнат ли не знам. Сега ще пусна Friendly Battle. И така де. Сега Еми хора, и така де, аз съм лидера, тук се подразбира и виждате за над 1000 трофея но ако имате по-малко трофеи, мога да пишете в коментарите, ако искате да влезете, ако имате по-малко трофеи, да ви атакувам, да направя така, че да може да влезете. Охо. Скоро ще стана на Сайк. И така да имах преди повече да изиграем още една точка. Така и така. Хора, забравих да си помня тук. Но голям ретард съм. Но пък той дек е силен. Все пак няма мини пеха, няма такива подобни неща, но пак. И така де. Преди малко нахлуха в стаята. Не точно нахлуха, но пак нещо трудно на нахлуване, но просто мама влези, защото казах да не влиза 100, не казах 100. И сега в продължението на клипа ще стане още малко по-дългичък. На Джанта колко му беше таковата? Забравих колко му беше на Джанта живота, така че ще му пусна от това Witch. Ами хора, сега като му свали колата ми остава само да се защитавам. Олеле. И това Алкалайн. Да, Вългиняна е доста силна карта според мен. Не. Хора, не. Аз мисля, че ще загубя. Не, няма да загубя. Хора, сега ми остава само да защитавам и то доста. Хора, не. Това фейла точно тук. Не знам. Тук направя фейл. Просто... не, добре. Мисля, че няма да.
мислих за кое. Опа. За кое? Ами така, хора,